Обвързват имената си с НДСВ от самото му създаване. Двама от оригиналните великденци. Любка Качакова, жената, която развя тениска с надпис «Срамния от вас» пред Иван Костов, и Владимир Каролев, който смята, че да виждаш всичко черно-бяло е проблем на мисленето, не на зрението. След края на втория си министерски мандат, Любка Качакова се посвещава на двете си дъщери и семейния хотел в село Гела и дори има мечта да шие рокли. Сама казва, че е абсурдно една жена да съчетава кариерата с семейството. И все пак в момента е кандидат за лидерското място на НДСВ, подкрепена от Владимир Каролев, бивш общински съветник и кандидат за кмет на София, почитател на тайкондото, сноуборда, тениса, гребането, параглайдера и уиндсърфа. Казва, че политиката му е просто хоби и не смята вечно да се занимава с това. И двамата са на мнение, че истинският лидер на НДСВ винаги ще бъде Симеон Сакскобургготски. Добро утро, Любка Качакова и Владко Каролев. Това са двама от хората, които аз познавам като инициатори на българския Великден. Това беше инициатива от времето на края на правителството на ОДС, на Иван Средата, Костов. На 7-та година. Средата ли беше? Значи сте започнали преди да ви разкрия, и разкрихте в края. И с които е свързано всъщност основаването на НДСВ и всичките политически събития, които се случиха след това. Нали така? Как ми гледаш, мене се едно съм участвал в Българския Великден. Дали си спомня? Аз ще започна с едно изречение само за тази част, защото Любка тогава беше в Брюксел, работейки за една от най-големите консултантски компании. И след това ще остава нея да говоря, защото тя е дама. Освен това има повече какво да кажа специално днес и утре за нашия конгрес. Много интересно събитие беше. Аз с господин Костов, той може би не си спомня, но аз запознах с него още 10-та година на централата на СДС, когато там прочетаха някакви... Той и някои други души прочетаха някаква предизборна програма, с която аз изказах доста критично, защото беше ала-ла-ла-ла-ла-ла, не искаме БСП, ама не обясняваме какво искаме. След това обаче... Тогава беше или си с БСП, или си против БСП, нали? То нямаше какво друго и бях голем негов фен. Помагах доста на СДС. Ти беше фен, да кажа, огромен, и през, всъщност, през първите години на, на кабинета на ОДС. Огромен, но ще стигам до Великден. И всъщност покрай Великден се запознах с Яна, голямата му дъщеря. Даже има една снимка, която я представих на принц Кирил в Капитал. Помните ли си, имаше едни снимки с Строители на капитализма? Да. Една серия и по средата Яна, аз съм от едната страна усмихнат, от друга страна принц Кирил усмихнат и Строители на капитализма. И това беше малко след като бяхме на един купон, който беше организиран от мен с принца и с нея и други хора в един от клубовете в София. И всъщност тогава ми се обади, покрай Яна се запознава, че по-добре с баща ми. Тогава ми се обади пиара на Костов 99-та година. Михайлов. Да. Как се каже? Мишо, викна ме в централата, в министерството в него в кабинет и каза тук една идея, младите. Аз веднага го приех, защото ако си спомняте в правителството на Костов и около него средна възраст, неговата възраст, нали? Той не беше толкова възрастен също, виж колкото мен сега, ама аз сега съм възрастен вече, нали? Тогава бях на 38 години. И всъщност така, и всъщност така тръгна, и още едно изречение само. Косто го беше замислил за негов личен пиар, ама не се получи така. Младите не можеш да ги манипулираш, особено тези като нея и други, които живеят в чужбина и бяха години напред светлини сравнение с българите. Да, истина е, че българския Великден беше създаден всъщност по инициатива на, на Костов. Не знам дали точно на Михайлов. Костов, но да, на кабинета. А ти с фанелката мисля, че обърна абсолютно тенденцията. Срамни от вас. Да. Беше така, на втория или на третия? На втория български Великден, 21 април. Да. Това е след 6 април, се казва? След 6 април беше, вече била произнесена. Не, нищо общо няма. Не. Така ли? Това беше преди... И не се знаеше, че цара се връща. Добре, изобщо не знаехме, че цара ще се връща. И че има НДСВ. Изобщо тъкат именно тези линии. Царската заедно с тази реч 6 април и вашата с Великден, къде се срещат?
Ние с Вадо се запознахме по време на първата... Не, всъщност, още ние тогава започнахме да работим, да пишем заедно позиции против РМД-тата, корупцията, приватизацията, но всъщност ние се познаваме много по-рано, защото аз работех като консултант по проекти заедно с него. Но това, което ни свърза, беше нашата непримиримост към практики, които ни бяха чужди и ние се борихме срещу корупцията по време на това правителство. Така, не, че сме успяли да я изкореним, разбира се, но тогава повече вярвахме, че можем. И всъщност по време на първия български Великден ние се запознахме с принц Кирил. Той проявяваше интерес към нашите инициативи, пишехме си имейли, срещахме се в Кондум, държахме го в течение с това какво мислим, какво предлагаме. И след втория български Великден всъщност, 2001 година, той ни каза, че неговият баща, царя, ще се връща в България и ни попита дали бихме се върнали, дали бихме помагали. И всъщност тогава аз и Ники бяхме непрекъснато на телефона между Лондон и Брюксел, защото се чудехме струва ли си, не е ли прекалено рисковано. Владо от България ни навиваше и казваше, трябва да се върнете, защото това е шанс и имаме възможност да променим много неща. Така от българския Великден се... 2001 година, да. Вижте, има един репортаж малък. Голяма част от българските граждани мене ме свързват с доста активната ми гражданска позиция. Човек, който много се е борил, както всички наши приятели отвън и вътре в страната. Искам малко да поговорим и за корупция, защото господин Муравей Радев повдигна въпроса за морала. Явно, че много ги заболя този упрек за морала. Всички те вероятно работят. Да, защото сме морални за разлика от някакви. Работят някъде, имат чужди интереси и днес идват в България и се опитват да ни натрапят техните външни небългарски интереси. Идваме от България! Нега, още кадри ще видим след малко. Ще видим ли можеш като дърциганин? Да, ще видим. Това е великият дебат. Кой ти го водиш? Аз го водя. Да, Хилтън. Да, бих казал, че аз го измислих, но това е... Не знам дали си искал да ни помогнеш, не е десе, но много ни помогна. Не, аз исках да направя... Исках да направя един истински дебат по съдържание. Нали, какво предлагате вие, какво предлагаха, нали, тогавашното правителство на ОДС. И между другото, със съжаление, мога да отбележа, че за всичките години от тогава, мисля, че това остана единствения дебат, в който се дискутираха политики. Отборен дебат. В който се дискутираха политики. Помниш, 2001 година, да. Господин Костов и хората като Муравей около него си мислиха, че са вечни. Аз спомням, 3 дена преди изборите казваха в Шератон, подписаха един договор, до който и сега плащаме за този скъпия ток на мариците. И той обяви тогава Иван Костов, че печели изборите със сигурност. И аз, понеже бях в залата, се повикнах, печелиш, ако си в Шри-Ланка, ама си в България в момента. Те си вярваха, че продължат, и поради което не искаха да правят никакви промени. Между другото, много е важно това, което искам сега да кажа. Погледни се. Какво да те съм, нали? Значи, ако Иван Костов, включително на Великден 2001 година, ние му подавахме ръка и му казахме, не искаме нищо от тебе, нито искаме да влизаме в парламент, депутати. Просто промени политиките. Аз изказах и казах нещо от сорта, че кога ще почнете приватизацията, примерно на големите банки, това ще вкара свежи пари, ще докарат тези свежи пари, ще почнат да се дават като заеми. И той каза, аз искам, ама ето тук е шефката на Виолина. Вика, тя не иска, което е абсолютно, ако я викнете Виолина тук, и тя и сега е шефка на ОТП банк на ДСК, ще видите, че това е лъжа на Костов. И всъщност нас всичките това ни разочарова, че всъщност той ни викна уж да му помогнеме. Оказва се, че ни вика за него в личен пиар и си прави какво си иска. Морала и корупцията. Това бяха двете думи, които бяхме извадили от дебата. Сега 11 години фактически по-късно. Промени ли се нещо? Има ли нов морал? По-малко ли е корупцията? Аз мога да кажа, че... Аз съм същия човек от гледна точка на морал. И всеки, който ме познава, който е следил това какво правя и като администратор, и като политик, съм сигурен, че се съгласи с мен. Според мен човек, ако има ценност на система и ако има морал, той остава такъв. Владо също е същия. Само сме се променили физически, може би сме устаряли.
По отношение на морала в политиката има дефицит, особено в момента. Като че ли сега повече се демонстрира сила, а по-малко се говори наистина за реформи, като че ли мускулите са по-видими от ценностите. Аз не мисля, че сега тона политически е толкова здравословен изобщо за държавата. И може би за това съм толкова убедена, че НДСВ трябва да се върне там, където му е мястото, и всъщност това ме накара и ме мотивира да се кандидатирам за председател на партията. Защото сравнявайки това с какво много политически сили са влизали и излизали от власт и от управление, аз считам, че моралните личности в НДСВ останаха такива и уважението на хората го усещам всеки ден. Може в България на гражданите да може едно изречение само за корупцията, но важно, по-ще го постна във Фейсбук. Има две международни изследвания, те са световно признати, корупционни индекси. Едно се компилира, т.е. понеже са за целия свят в университета, института Като в Нью-Йорк, а другия в Фрейзър в Канада. И по двете изследвания, едното от средата на 90-те години, другото от началото на 90-те години. И по двете изследвания, абсолютно ясно, се показва следното. Много висока корупция по времето на Жан Виденов, тогава започват изследванията. Намаляване на корупцията по време на Иван Костов, но много слабо намаляване през първите две години. След това увеличаване през последните две, когато беше РМД, шуробаджанаската приватизация. След това 2001 година и началото на 2002 задържане на нивото на Иван Костов, защото някои неща не стават веднага. Например, ние трябваше да променим закона и да запремим РМД приватизация. След това много рязко спадане на корупцията през втората и третата година на управлението на НДСВ, след това задържане на това ниво за около 2,5-3 години, след това леко качване, последната година на троната, и след това огромно качване 2011, 2012, за 2013 няма данни. И ако някой каже, че това не е верно, това не са мои анализи. Що не сме при Меги Кунева, ще отговоря за себе си. Ами първо, вие го казахте в анонс, за мен е лидер на НДСВ, е царя. И докато царя подкрепя НДСВ, аз затова много се доста, като вчера Олимпикът е на директен въпрос на ваш колега от друга телевизия, царя активно ли участва в политик, той към и той не, той как не участва, това значи, той секретарът не знае какво прави царя. Царя, докато е, нали, за мен НДСВ значи Национално движение, си имал втори. Okay. Така, това е единствената причина. Ама то сега си казва Национално движение за какво беше. Така. А днеска е рождения ден на царя, утре е вашия конгрес. Да, така. Сега, къде е царя е днеска? Къде е царя? Ами нормално е днеска да е царя при семейството си. Къде според тебе трябва? Добре, утре. Утре къде ще е царя? Ами доколкото знам, утре сутринта се връща в България. Така. А дали ще дойде на конгреса, това също ще е знаково. И ще спра тук. Но нещо ще ви кажа. Мога си направите конгреса на терминал едно. Едно нещо ще ви кажа. Със сигурност, дали царя е в София или на Луната, той две неща следи много добре. И първото е по-важно за него. Какво става с България, дали България се развива добре? И ако НДСВ не помага, НДСВ няма да е неговата партия. И второто нещо, разбира се, което много добре следи, то е какво прави НДСВ, защото той е създател на НДСВ. Това, което много ме очуди, и ще спръща, действително много аз говоря, Любка, по-малко, като го видях за първи път негова Врана, по лета на 2001 година, иначе Кирил, аз го познавам още по-рано, между другото. Ще да запозная Иван Костов в Лондон с Кирил, ама той се отказа. Говоря за 97-ма година беше това, преди да стане премиер. Ох, леле, отнесах се. Защото се засетих за тези години. Това е извън темата. Нали? Какво прави между другото Кирил? Понеже, нали, ти казал още в началото, че нали, през него е тръгнало. Само едно изречение. Царя знаеше всичко за мен, като ме видя за първи път. Той човек беше чел, беше знаеше за Великден, знаеше за мои публикации по вестници. Това страшно ме шашна, разбираш ли? Да. Той се беше подготвил домашното, както се казва. Какво прави сега Кирил, при който, нали, казваш, че тръгна цялата комуникация около българския Великден? Работи това, което правят всички деца на царя. Не, въпросът е, има отношение към НДСВ, има отношение към политиката, към България или няма, там живее си негов живот, без в това задължително да влагам нещо. Интересува се от това, което става в България, интересува се от това какво ние правим. Когато сме го питали за съвет или за мнение, никога не е отказвал.
показва съпричастност и това, че не му е никак безразлично какво правим ние, какво се случва с партията. Ти утре се кандидатираш, ти ще бъдеш един от кандидатите за лидер на НДСВ. Да. Не, тя ще бъде за председател, защото лидера на НДСВ е Симеон Сакскобургготски, не е така? Добре, много добра забележка. Thank you. Казала ли си, примерно, на царя на Симеон, звъннала ли си му да му кажеш, аз ще се кандидатирам за председател, изобщо по тая линия някаква комуникация има ли? Няма да коментирам детайли, защото не искам по никакъв начин да се счита като опит за влияние преди конгреса, но царя знае. Да. Да, да. Може да се счете верно като опит за влияние, но... Аз, за да се счете, ще кажа, че и Кирил знае. Така. Ти си понеже лобист. Аз съм лошия човек. Добре, сега кой е в НДСВ всъщност? Тоест, я по-конкретно. Ето тези петимата там, които бяхте на екрана преди малко. Това е така наречения икономически екип. Това е много важно според мен. Ние не сме анти... Аз говоря за себе си. Знаете ли, що обичам НДСВ? Защото един от моите девизи е свободен избор, свободен свят. Това е един от изконните девизи на либерализма от 16 век. И либералите не казват той е срещу оня, защото той е лош, той е добър. Либералите казват аз съм за този, защото при всичките му уважения към другия, той свърши по-добра работа. Към днешна дата и в близко бъдеще, дай Боже, по-далечно бъдеще. Кристина стабилизира партията. Тя каза нещо, което е много интересно. Играм с думите Национално движение за стабилен си възход. Стабилизирахме се и това е на Христина Христова и на Олимпи Кътев и на още двама-трима души от оперативното ръководство. Заслуги, разбира се, на хората по места. Имаме нови клубове. Не с много хора, но имаме доста нови клубове. Така. Само, че това е стабилизиране, икономистите го наричаме еквилибриум на ниско ниво. И аз не виждам по никакъв начин, защото 3 години е доста голям период, как от еквилибриум на ниско ниво ще започне някаква топка, която може да направи една все по-интересна партия. Поради което говоря със сегашното оперативно ръководство. Част от тях, защото те се капсулираха малко, трима души управляват НДСВ в момента. Нито има политически съвети веднъж на две седмици, както е по устав, нито национално. Да, просто има ли какво да се управлява? Това е начин, че Кристина е лош човек. Напротив, тя е работохолик, тя обикаля 3 години структурите и тя има място в НДСВ, включително в ръководството, ако реши да остане, ако не спечели, разбира се. Нали? Така че не е анти-Христова, не е анти-Кътев, просто е про Любка и екипа около нея. И аз съм в екипа, защото мислим, че може да свършим по-добра работа. Екипа около нея, това. Тези хора ли сте там, които видяхте? Или Николай Василев. Николай Василев, дали всъщност не гравитира към Меглена Кунева? Изобщо, дайте малко... Дай твой поглед върху нещата. Моя поглед напълно съвпада с това, което каза Владо. Аз съм убедена, че ако ние сега не направим кардинална промяна в партията, ако не покажем визия, инициативност, активност, ако нямаме ярки позиции по важните въпроси, ако не реагираме на мига, а тичаме след събитията, няма как да се върнем и да бъдем в центъра на общественото внимание. Така, нали има така една година до изборите? Така е, сега е момента. Ако сега не започнем от първа да пресключим на трета, няма да има до година изобщо за какво да си говорим за избори и така нататък. Кои сме ние, ще ви кажа. Владо, аз, Илия Лингорски, Милен Велчев, София Касидова, да ни спусна някой друг. Да, първо ще изпусна, второ някой ще се разсърди. Да, да е слугам поси да кажа. Ами не знаеме по една много проста причина. Не е казал къде. Ще разберем от на конгреса. Утре ще си казах ли? Къде е Панайотов, къде е Герджиков, ще дойдат на смисъл? Панайотов е въобще на ФНДСВ отдавна. Така. Герджиков, например, беше една от нашите общи взаимни, Любка и на други хора, кандидатура за председател. Вижте, Любка не е сър. През 10 дена решила, аз се кантирам, защото съм много красива и психоличка, знаем. И не се е променила много. Според нас, според тук я гледам, аз от 11 години. Аз и Любка и Милен и други хора говорихме. Аз не съм говорил, не знам кой от нашата група говори, се обади на професора, но аз. Ти. Но той се отказа. Директно искахме да го подкрепиме. Минчо Спасов, примерно, искаме да подкрепиме. Аз лично се обадих да мотивирам Гергана Паси. Така. Тя каза с две малки деца, нали? Така че, а къде са те? Утре се видим на конгреса. Но може да се каже, че така твърдите поддръжници са тези имена, които спомена. Да. Понеже каже едно друго име, Ники Василев, не знаеме. Да. Нямаме идея къде. Утре ще се разбере къде. Ти как се определиш прямо Меглена Кунева и
това, което тя прави като партия, като политика, смяташ, че това е близко до НДСВ, смяташ, че това е НДСВ 2. Чакай, аз да питам. Това е, да, е, ти го каза, НДСВ 2 ли е? Същата схема ли е? Не, не е НДСВ 2. Цар един бе, как е НДСВ 2? Не, по-скоро моделът, по който, нали, вие бяхте, спомнете си, 2001 година, някакси имаше спортисти, имаше говорители от телевизията, имаше една схема. Различни типове хора, които се събрахте в... Не, не НДСВ 2. Госпожа Кунова реши да има собствен политически проект и доколкото виждам, тя се позиционира по-скоро в дясното, отколкото в центъра. При нея отиват хора от различни политически сили, от център и от дясното, и господин Даниел Вълчев напусна НДСВ с нея, но другите знакови лица останаха в НДСВ. Така че ние сме оригиналът, както се казва. Това очевидно в общата политика е някакъв вариант на самоопределяне. Ние станахме главен доставчик. Нашата партия се оказа главен доставчик за леярната на политическите партии. Защото политическата металургия последните години цъфти и процъфтява. И цели пластове от нас бяха претопени в други политически проекти, но аз съм сигурен, че това, което остана, е сърцевината и най-здравото е при нас. Така че ние трябва да разширяваме това влияние, да покажем най-доброто от всеки, който стана. Списъка на хора, които са били в НДСВ, може и да не са били депутати, но са били в листи, замминистри са били, шефа на дирекция, много дълъг, които са в ГЕРБ. Примерно промотиран, да ни направим лошо, няма да казваме, но замминистър на финансите, сегашен, нали, в НДСВ е промотиран. Депутати няколко бяха в наши листи 2005 година, сега са депутати в ГЕРБ. И лошо няма. Аз лично не мога да разбера защо трябва НДСВ да се страхува от Милена Кунева. А ние може да се страхуваме от който идея, ако ние не си вършим работата и те ще бягат някъде. Ще Кунева ли ще бягат, друг ли ще бягат? Една дума просто накрая отношение към Бойко Борисов и към ГЕРБ. Опозиция. Твърда, категорична и градивна. Въпреки, че и той е от дългите листи на НДСВ. С... Той беше водач, той беше от много късата листа. Той беше от късата листа. От късата листа и го избраха и на двете места за депутат. Нали? И в Пловдив област, и в Благоевград. И в Благоевград, да. Така че абсолютно от късата листа. Господин Цветанов също беше в листата в Благоевград. Да, само че не успя да влезе. Да. Всъщност от много късата листа важната дума е градивна. Примерно, срещу сега да не ме заобичат нека от НДСВ, особено от твърдото ядро, което е против Любка. Но... Тебе те ядат всъщност, че си... Но вчера ми казаха, че работа за правителството, нали? За тях, за това задаваме. Бойко ми каза веднъж нещо, с което той е прав. Вика, ти винаги си ме критикувал, не си се заяждал, си бил градивен. Аз съм го критикувал страшно много и той е звително с моя си език в Общинския съвет. Моето разбиране нейното е същото, е опозиция градивна. Ако те си променят начина на мислене, това е съвсем друга тема. Добре, но, утре, но към днешна дума, днешно време ГЕРБ си е една популистична партия и не мога да кажа дали е лява или дясна, защото един ден говорят леви популистични лозунги, друг път десни популистични лозунги. Утре списък с отметки и ще пишем кой къде се... Казахме много във времето. Закона за горите, както се приема, да, не? Така не. Така не. Не. Как? Категорично не. Правото на ползване не трябва да бъде безвъзмездно. Категорично. Окей. Добре. Който се интересува от темата, ще разбере. Ние те разбрахме. За които не ме питахте, благодаря. Благодарим и чао. Утре успех на конгреса. Благодаря. Благодаря. Хубав ден. Румен Петков след Румен секунди. Румен Петков следва. Да, останете с нас.